Разпети петък е най-тъжния, най-тежкият ден за православните християни. Денят, в който Божият син е изтърпял неимоверни мъки и страдания, разпънат е на кръст, за да изкупи нашите грехове. На този ден е хубаво всеки православен християнин да мине през храма, да стане съучастник в Христовите страдания, да усети спасителното и изкупително дело на нашия Господ Исус Христос и наистина с благодарност да запали една свещ в храма. В храма Успение Богородично в Кърджали, където се съхранява и частица от кръста Господен, през целия ден прииждаха хора, които смирено паляха свещи, минаваха под масата с поставена върху нея символично плащеница, не толкова за здраве, както казват повечето хора, колкото в знак на съпричастие с мъките Христови. Помощното под масата означава всъщност ние преминаваме през гроба на нашия Господ Исус Христос, ставаме съучастници на Неговата смърт, за да станем утре и съучастници на Неговото възкресение. Разпети петък е ден за покаяние, ден, в който хората трябва да се молят за спасение на душите си, казва отец Сараев, и да знаят, че Христос е принесен в жертва за греховете на цялото човечество, което съвсем скоро ще се поздрави с тържествен звън на камбани и с думите «Христос воскресе».